Специален музикален модул пристига от името на Владимир, като поздравя своята любов, своята съпруга Асия, която навършва 24 години и казва, че тя му е всичко в този живот. Ela, se, soferila. Kalele kumora. Safulila. Era. Sabotisi. Moja ta Sabotisi, moja radost i moja život. Da živeja iskreno zamosne. Bože mili, ako ja няма по-добре да ме няма. Моята любов си първа и последна и за тебе я да знаеш, мила, живея. Никога не бих те дала друг. Оля, ти остани смел и тук. Моята любов си първа и последна. Искам да живея, но дамо само с тея. Моля те, Боже, чуй ме ти, ако я няма и мен ме вземи. Думите мои нима ги забрави и моите добри ли. Толкова много те обичам и желая да съм с теб. Искам да живея, но без нея не мога. Толкова много те обичам, за да съм с теб. Искам да живея, но без нея, Боже, предели ме. Моята любов си първа и последна и без тебе аз не мога да живея. Моля те, Господи, чуй ме ти и разбери. Ако я нямам и мене прибери. Моята любов